Здравейте, в това видео ще ви обясним как да си направите онлайн поръчка, тъй като много хора изпитват затруднение. Разбира се, това няма нищо лошо. Така отивам в магазин или може да сте на продукт, но няма значение. Да кажем, че искате да си купите запис. По принцип, може да се обадите на този телефон, или пък да ни пишете ето на този имейл, ако имате някакви затруднения и нещо ви притеснява, въпроси. Разбира се, може да задавате въпроси на този телефон. Така, как да направим онлайн поръчката? Отиваме в друга ви количка. Така. Както виждате, като натиснете друга ви количка, ще ви излезе от това нещо. Добавяне във вашата количка. Отивате ето тук. Някой път това е на български, друг път е на английски. Това си го прави автоматично в самия онлайн магазин, за да не се бъркате. И натискате стрелкичката тук, бутончето. Така, тук ми дава количество 7 обаче. Значи, как може да поръчате повечето и запер? От тук намаляте или увеличавате количеството. Господин Митов, обичате се да скрите. Така. Когато дадем количество 1 или искаме да поръчаме 2, от тук даваме, това означава да обновим количката. Тоест аз искам сега да си купа един продукт, искам да си купа 2, ще с стрелкичката нагоре и ще натисна ето тук. В случай искам само един запер да си купа, да натискам ето тук. Това означава, че обновявам количката. Така. След което отиваме ето тук. И цъкаме на това бутонче. И тук си попълвате име, фамилия, фирма, ако имате и пожелаете фактура, може да попълвате фирма. Разбира се, фирмата не е задължителна като физическо лице. Тук си попълвате държава, адрес, град и така нататък. И така нататък. Тук ви излиза вашата поръчка, какво сте поръчали. Тук си избирате начин на плащане. В случая 99% е наложен платеж, то автоматично е избрано. За да направите поръчка, обаче много хора правят такъв пропуск. Ето тук трябва да цъкнете, за да се съгласите с общите условия на сайта. Общите условия, ако иска някой да си ги прочете, може тук от линка или тук горе в менюто. След което даваме поръчване и поръчката е готова. Ако искате да поръчате повече от един продукт, може да се върнете в магазина. Иска да кажем да си поръчате уреди за сребърна вода. По същия начин. Добавяме в количката. И цъкаме тук. И ето виждате, че автоматично може да си поръчате запера, уреди за сребърна вода. Дори ако желаете, може да добавите и нещо друго, което ви харесва. След което пак по същия начин цъкаме ето тук. Попълваме си данните или те вече ако са попълнени. Ето тук това, което е написано, може да напишете някаква допълнителна информация. Примерно, ако искате да е до офис на Еконт или Спиди, тъй като с тях работим, тук може да напишете това нещо. Нещо допълнително към поръчката, което имате като изискване, тук може да напишете. Тук си попълвате данните. Ето тук ви излиза какво сте си поръчали. Сумата. Наложения платеж. Разбира се, някой ако иска, може да написне директен банков превод. С банки също работи. PayPal. Обикновено, както казах, 99% е наложен платеж. Тук натискаме прочетох и съгласявам с условията. Натискаме поръчване. И готово. Поръчката ви е готова. Благодаря ви за вниманието. Желая ви успех. Ако имате въпроси, нужда от помощ, не се колебайте, свържете с нас.